Оня ден тък му щях да снимам, обаче ми изгоря лампата отзад. Здравейте, дисните, аз съм Стан, а това е Instant. Имам чувство, че не сте ме виждали от цяла вечност. Сякаш съм бил заклещен в пространствено-времевия континуум и посредством телекинеза съм успял да отместя този товар. Добре, знам, че понякога звуча прекалено научно. Имам толкова много неща да ви казвам, че просто не знам откъде да започна по-напред. Ще ви кажа и забавата в ресторанта за бързо хранене, само гледайте до края. Доскоро бях жертва на настинка, която беше съпроводена от цяла тирада подсмърчания, кашлици и сополиви истории. Да, и много кихах. Затова реших да не ви обременявам с настинките, макар че току-що го направих. Както и да е, нека да преминем по същество. Да, има. Случващите се студентски протести и цялата драма около тях тотално ме удариха. И под удариха имам предвид засегнаха. И под засегнаха имам предвид препречиха ми пътя по жълтите павети. И трябваше да заобиколя цяла София, за да стигна до едно много важно място в един много пиков момент на деня. По принцип съм доста буден човек със силно изградена гражданска позиция. Гражданска позиция! Ела! Да взе да ми прави впечатление цялата работа с студентския протест. По принцип българските студенти има за какво да протестират, но съм малко амотивиран от страна на аргументацията им. Сиреч не съм сигурен, че те знаят за какво протестират общо взето. Принципно съм на мнение, че като цяло образователната система в България неко казано не струва. Но за разлика от масата студенти мога да се обоснува. Материята, която изучават, не е най-адекватната спрямо времето и конюнктурата, в която се намира пазара. И на практика знанията, които получават, са чисто теоретични, но обяснени по възможно най-неприятния за асимилиране начин. Не искам да обиждам академичната общност, но студенти, например, стъчкувайте за това. Модернизация на учебния процес и адекватност и приложимост на знания. Понеже трябваше да се допитам до стъчкуващите да разбера какво искат, аз се допитах до един от студентите на стачката, който подкрепеше стачния си дух с 2-литровка каменица. Между наситените от алкохолни изпарения слова, съставени от внезапни спирания и прекъсване на причинно-следствената връзка, разбрах, че студентите били ранобудни и искали морал от страна на управляващите. След малко връзване на събитията, гениалният ми мозък навърза нещата. Студентите искат морал от управляващи. А те самите какво олицетворение са на морала? Единствената картина, която ме блъска в главата в този момент, са препълнените дискотеки в студентски град всяка вечер и мазния гюбек, който се носи във въздуха. Сигурен съм, че знаят наизуст програмите на челкотеките в студентски град, но си нямат и най-малка идея от учебен план или някакво друго такова животно. Да, знам и защо са ранобудни. Определено не само защото стават рано, а и по принцип защото не си лягат. Понеже вечерно време стачните действия преминават в някое преблагоприятно място тип кръчма. Това ми напомни революционният дух на Иван Вазовите хъшове. Почти същото е. Иронията ми расте, както това изкуствено цвете расте. Anyway, шегата на страна. Шега, махни се. Come on! Сигурен съм, че има и студенти, които знаят наистина за какво се борят и заставам за тях. Това беше дълго. Имам толкова още неща, които трябва да ви кажа. Видях, че един вибрадър не беше достатъчен да опростее родния ефир, да започне и втори, който просто разбива класацията ми за подбор и атестация на кандидатите вътре. България гледа Нидялко и Пенка и е във възторг от това. Като цяло добър ход на продуцентите да организират тази прелюбопитна сбирщина вътре в къщата, защото явно зрителите се кефят на простотията. Какво била? Медин кон. Сигурно е имала предвид медийна икона. Макар че кон... Същото нещо, което ще ви споделя, се случи, когато бях в една известна верига за бързо хранене, чието име започва с Мак и завършва на Доналдс. Без да прибавям незначителните и никому интересуващи детайли на обкръжаващата ситуация, ще премина към реалното действие. Нареждам се на опашката да си взема там каквото искам и зад мен имаше една бабичка, която изглеждаше доста мизерно, и аз си пуснах да мине пред мен, защото съм възпитан. Трябва да отстъпвате мястото на старите хора. Отбележете си го в тефтерчетата. Но чакайте да чуете сега какво стана. Жената определено не чуваше добре, защото говореше на доста висок глас. Та нареди се тя пред мен и касиера попита какво иска. Тогава тя каза: сочейки някакъв сандвич. Момчето попита чизбургер или хамбургер. Тогава жената, явно фрустрирана от множеството въпроси и наличието на чуждици с повишена трудност на възпроизвеждане, се тросна и възкликна: Последва дълго обяснение на различните видове питки с месо, при което моя милост и какави Стефи вече се търкаляха по пода от смях. Старите хора понякога са доста неучтиви. Накрая бабата, когато получи вече поръчката си, подаде парите на касиера, казвайки:
като съм почти убеден, че е искала да каже заповядай, но и се е запретнала устата. Това беше всичко от този епизод на Instant. Не забравяйте да се абонирате за мен в YouTube, Facebook и Twitter. И тотално звуча като Хорст Фукс от VS Teleshop. Както и да споделите клипа, ако ви е харесва. А аз сега отивам да се саморазправям с комшиката си, която имам чувство, че цял ден претака зелето на терасата си. Костадинке!